пусна няколко часа, няколко минути по-рано. Ама просто видеото ми се спре. Защо ми забива толкова скъпания телефон? Ивовке! Лагваш! Какъв ти Wi-Fi? Вашия? Аз съм брак. О, но, брат, сега сме при зомбитеца. Еми хвана, но. Мали, това много грозно бе. Верно. Чейче! Майко! Каква грозна! Изкара ми демоните. Демоните. Да, аз нямам ангели. Аз съм мутиград. Аз съм анах. Мутиград? Не. Аз съм тук горе. Аз съм близо до тебе. Може би. Да, близо съм. Тони, идвам при тебе. И сега какво трябваше да правим? Къде си? До газа ти. Буквално. Чекай, да те виждам. Ето. Стойте да слушах реалното. Благодаря. Хайде. Къде е тази бабичка? Ейте. Сетих се. Аз съм с... Ме хвана. Аз съм знам, защото Аз и Тонката умрехме заедно. Ела. Трябва да тежим в мазето. It's granny. Аз вече съм до мазето. Yes, мазето съм. О, не. Моля те, защо си крава? Знам, че имаш роблокси, ама много е кринч. Това все едно нямаш